Привет, приятели! И втората година, откакто отворихме зоохранител, се изтърколи. Като на всеки рожден ден ни се полага кратка равносметка. Бяхме обещали да се постараем да превърнем кучешкия празник в традиция. Затова през изминалата година организирахме два такива. На 28 май се проведе кучешки празник Pet Sisters, благотворително събитие, в което събрахме 1660 лева и над 40 кг храна за едноименния приют в село Кривина. Участие в това забавно и добротворческо мероприятие взеха 37 кучета. Седмица по-късно направихме още един кучешки празник по покана от община Младост, като този път участие взеха 22 кучета. Продължихме да изработваме и монтираме котешки домове за бездомните ни мялкащи приятели. Последните 3 кокетни и уютни котешки къщички са в Младост, Симеоново и Редута. Междувременно екипът ни се разрасна с ново попълнение. Нели не просто обича животните, тя ги обожава. И като един истински зоохранител, пренебрегна котешката си алергия и спаси 2 бездомни котета. А най-трудната част бе да ги социализира с буйната си каракачанка. Спасихме от улицата една болна кучешка майка, която бе изгубила новородените си котрета. Излекувахме я, вакцинирахме я и намерихме топъл дом и обичаща я стопанка. Моето собствено голямо животинско семейство също се увеличи с един брой спасен Чаро, който на едва 7 месеца бе нарочен за агресивен и щеше да бъде приспан от еко равновесие. В момента е най-добър приятел с всички кучета от квартала и дружелюбен съквартирант на 4 броя котки. Не сме спирали да помагаме на четирикраките ни приятели по приютите, както и с каквото можем. И умираме от кеф, когато и вие проявявате добрина и помагате с дарения за нуждаещите се животинки. Тази година дарихме над 200 кг храна на различни приюти в София, Плевен и Раднево. Включихме се и в благотворителната инициатива на Pet Sisters за набиране на средства чрез продажбата на техните календари "Имам мечта". За тази една година успяхме да стартираме и своето официално онлайн присъствие. Zoohranitел.bg вече е на една ръка разстояние, или по-точно на един клик. И с удоволствие ще се похвалим, че станахме едни от първите в нашата сфера, които използват онлайн асистенти, базирани на изкуствен интелект. Нашият асистент се казва Фърби и може да поговорите с него, като ни драснете едно съобщение в Instagram с текст "Зоо". Изключително сме щастливи, че намираме все повече съмишленици, които ни подкрепят в нашата кауза да помагаме на животните. И сме убедени, че на третия ни рожден ден ще имаме още повече добрини, с които да се гордеем.